Здравейте и добре дошли на днешното видео. Ще правя на Minecraft поредица в YouTube. Ще се опитам през 3 дена, през 2-3 дена да снимам клипчета. Да, и нека да започнем. Поредицата е просто да оцелеме и да се направим хубави неща, предмети и аналитики оръжия. Това мисля да са по некъде 10-12 минути най-много. Дано се вижда добре екрана. Изтеглил съм най-новата версия на Minecraft от T-Launcher. Това е в Google, това е нещо като пиратствено се води. Не знам дали напълно пиратствено, съм бил от официалния сайт, не знам. Но върши някаква работа. Сега да съберем такова дърво, да направим крафтинг тейбъл. Ето сега сме готови, само да направим такова. Да. Правилно. Така. Чакайте базикам как да вмещам предметите. Инвентаря. Така. Право. Поръчки така. Оле. Тук отиваме. Правиме. Нямам брат. Така кирка. Нямам брадва. Идеме да се мериме храна. Си ги сложим така. Си вземем това. И да кажа, забравих да кажа нещо, стримам в Twitch почти всяка вечер. Да кажем всяка вечер, понякога мога да си взимам 1-2 дена почивка. Почти, нали сега стримам всяка вечер. Дълги стримаме някакви по 9-12 часа, има по 7 и 8 часа, зависи всеки път е различно. Там може да се... Там гледате в моя YouTube канал, има един линк, това е за Twitch канала ми. Да се абонирате. Изпускате стримовете и се абонирате за YouTube канала и дайте палеца нагоре, ако ви харесва това, където правя. Сварих малко камък. Сега да направим едно такова, един меч, една кирка, аз имам кирка нищо, и една лопатка. Тя неща, че ми потребват. Имам дървени инструменти и от камък. Съм някакъв път да си имам малко по-дълго видео, към 30 минути, ако ми позволи YouTube, да не ми позволи. Ако не трябва да го снимам на такова. Нарезан, да качвам на части. Първа част, втора част. Това е първи епизод.
на нашето оцеляване в Майнкрафт. Отиваме да търсим храна. Какъв такова става, нали, къде да се паднах. Моля, нека не ме за... Сега нека да... Такова кажем то. Да намерим храна. Къде може да има храна, бе? Нека да започнем. Трябва да копая. Трябва да купува чат. Не чат, те в YouTube познат. Направо бях на стрим и се бъркам. Да намерим някакъв фара. До сутрин, нали в играта, трябва да намерим за Иван. Защото умрем от глад.
Почти изчупихме кирката на цвета. Де в YouTube. Много извинете, ама се събъркам. Пак искам да повторя, който иска да ме гледа в стримата на живо, когато съм на стрим, да ми отвори YouTube канала и на YouTube канала има един линк, този линк да го натисне и ще ви вкара в моя Twitch канал да ме последвате там и да ме последвате също в YouTube. В YouTube горе има 50 последователя и в YouTube и в Twitch също горе има 50 последователя. Пишете в коментарите дали искате да качвам и CS, нали, да играя CS освен Minecraft. Този епизод не знам колко време че може би нека не до 15 минути. Пишете колко искате да са дълги епизодите на Minecraft. Не съм най-добре играч, ама ще се опитам да играем, да стана добър. Благодаря, че гледахте този епизод. Искате още такива, абонирайте се за канала и дайте камбанка нагоре и чао на всички. До следващия път.